Здравейте! В следващите минути ще ви кажа няколко думи за основните принципи на лечение на рака на стомаха и необходимите изследвания, за да може то да бъде назначено правилно и индивидуално преценено при всеки пациент. Рака на стомаха е една странна локализация, която дълги години намаляваше като честота и това доведе до така голямата надежда, че може би този процес ще бъде траен и това заболяване ще отстъпи от своята значимост, тъй като е много трудно за лечение. За съжаление обаче през последните 7-8 години то отново започна да покачва своята честота, то в повечето региони в света. Причините са вероятно по-голямата индустриализация, химизацията на бита, различните видове замърсяване, което съпътства нашия живот. Така или иначе няма установени точни причини защо рака на стомаха започна отново да върви нагоре, но не и това темата, върху която ние искаме да получим някаква допълнителна информация. По-скоро трябва да се кажат няколко думи за съвременните разбирания за лечението на рака на стомаха и това какво трябва да знаем за него, за да бъде това лечение правилно. На първо място трябва да се проведе гастроскопия. Това е изследване, което сега се прави много лесно, без да бъдат травмирани болните, с апарат, с който стомахът се оглежда. Този апарат има оптика, която заснема целия процес на изследване и също така има манипулатори, които позволяват вземането на късче от тумора за неговото по-нататъчно изследване или така наречената биопсия. Без биопсия няма как да започне лечението на пациентите с рак на стомаха, тъй като това не само не е в техен интерес, но и правилната последователност на това лечение не може да се установи. Когато това късче се предаде на патолога, ние трябва да получим отговор на няколко въпроса. Каква е хистологията, колко диференциран е тумора, да се извърши имунохистохимия и нещо, което е изключително важно. Рака на стомаха, само той и рака на млечната жлеза имат определени рецептори, чието търсене трябва да бъде много активно. Това са така наречените HER2 рецептори. Дали те са положителни или отрицателни. И така както се лекува рака на млечната жлеза, с добавянето на биологична терапия при HER-позитивните болни с рак на млечната жлеза, така и при пациентите с рак на стомаха и HER-позитивност трябва да се добави същата биологична терапия с лекарство, което се нарича трастузумаб. Трастузумаб е международното непатентно име, иначе лекарството има различни други имена и пациентите не би трябвало да се объркват, когато се съобщават различни имена на лекарство, добавяно към химиотерапията. То е от основно значение при HER-позитивните болни, защото спомага за един изключително съвременен контрол върху болестта и значително подпомага химиотерапията в нейното действие. В по-редките случаи може да се използва химиотерапия, която се прилага преди оперативното лечение. Това е така наречената неоадювантна химиотерапия, която има за цел да смали туморния обем и да направи по-лесно технически изпълнима оперативната интервенция. Най-често химиотерапията последва оперативното лечение, което е и логиката на този процес, тъй като има голяма устойчивост към химиотерапия на рака на стомаха и нейната сила е в профилактичното приложение, след като се извърши радикална операция. Всъщност операцията, която последва биопсията, е основният метод и аз искам да поставя акцент, че тя трябва да бъде изпълнена, когато е, разбира се, технически възможна, в обем радикална гастректомия. Това казано на по-разбираем език е пълно премахване на стомаха. Имаше периоди, в които
Част от стомаха беше оставяна, така наречените малки стомахчета, за да може да не се затруднява храненето на пациентите, по-бързо те да се върнат към нормалния ритъм на хранене, но се оказа, че в този стомашен участък в огромен процент болестта се връща и то в рамките често пъти само на няколко месеца. Радикалната операция представлява премахване на стомаха в целия му обем. Това звучи доста притеснително за много хора, може би защото им се обяснява, че такава операция или аналогични на нея се извършват от много хора, които нямат изобщо заболяване, но го правят с цел на поддържане на добра форма. Много певци, артисти имат такива обеморедуктивни операции на стомаха до цялостното му премахване, за да може те да бъдат в една добра форма, но всеки, при който е премахнат този орган, трябва да знае, че той е отговорен за усвояването на желязото и на витамин B12, които следва да се добавят при такива пациенти или чрез прием инжекционен на B12, или по други начини, които се преценяват, ако пациентът е с онкологично заболяване от онколога, ако операцията в този обем е извършена по други причини, от хирурга, който е извършил интервенцията. Тоест, това не е страшна инвалидизираща операция, както ви казах, тя дори се прави с естетически цели, но тя помага изключително много на медицинските онколози, тъй като намалява риска от връщане на болестта в стомашния участък, а има значение дори когато заболяването е разпространено в организма. Когато има наличие на няколко чернодробни метастази или на белодробна метастаза, това означава, че тепърва предстои дълъг процес на химиотерапия, самостоятелно или в комбинация с това биологично лечение при хер-позитивните тумори, и това води до дълга преживяемост на пациентите. Ако при тях не се извърши оперативно лечение, еволюцията на тумора в стомаха може да доведе до редица нежелани реакции. Може да доведе до непроходимост, така че в един момент да не може да преминава храна през него, което означава операция по спешност, и това не винаги е желано, тъй като често пъти то става в най-неподходящото време. Нощем, събота, неделя, по празници, не в плановия порядък и не в онкологично лечебно заведение, тъй като има застрашаващи прояви при пациента. Друга застрашаваща проява, която може да бъде от развиващият се тумор на стомаха, това е кървенето. Кървенето, което често пъти може да бъде в по-малък обем, но да налага кръвопреливания, които носят своя риск за пациента, компрометират лечението, тъй като налагат спиране на химиотерапията, влошават качеството на живот на болните, тъй като те трябва да бъдат приемани за кръвопреливане. А самото кръвопреливане не е трайно компенсиране, нещо, което да разреши този проблем окончателно на пациента, тъй като кървенето от вече нарушените кръвоносни съдове на стомаха от тумора продължава. Затова дори при разпространение в организма, ако ние очакваме дълъг резултат от провежданото лечение, даваме съвет на пациентите за радикално премахване на стомаха, за да може последващата химио или химиобиологична терапия да се провеждат на необходимите интервали, без да се прекъсват и без пациента да има такива усложнения, които крайно да влошат качеството на неговия живот. От друга страна, загиването на големи части от тумора под въздействие на химиотерапията, когато не е премахнат стомаха, води до отделяне на биологично активни вещества, които интоксикират, които влошават общото състояние, които могат дори да имитират други злокачествени заболявания или инфекциозни заболявания, като треска, като странно покачване на кръвната захар при хора, които нямат диабет, и редица други прояви, които биха могли също да доведат до спиране на лечението. По-скоро в клинични изпитвания, отколкото в реалната практика, би могло да се провежда
лъчева терапия на стомаха. Има, разбира се, някои центрове, които по време на оперативното лечение запазва се при тях стомашен участък, прави се лъчелечение, за да се забави връщането на тумора, но пак искам да подчертая, че това не е рутинна практика и по-скоро се прави в процеса на търсене на още по-оптимални и още по-лесни като поносимост процедури за контрол върху болестта. Когато един пациент е с хер-позитивен рак на стомаха и провежда химиобиологично лечение, трябва да се следи и сърдечната функция, тъй като този вид биологично лечение, който е много ефикасен и помага в лечението на тези пациенти, понякога води до угнетяване на сърдечната функция и затова през 2 до 3 месеца трябва да се правят контролни ехокардиографии. Това е метод, който контролира сърдечната функция и показва доколко е променена помпената функция на сърцето. При определени параметри, когато и ако, разбира се, тя спадне, би могло временно да се прекрати приложението на биологична терапия, за да не се стигне до нежелани реакции, които да спрат и останалото лечение, което е химиотерапия. В заключение, все пак искам да кажа, че колкото по-рано се диагностицира рака на стомаха, толкова по-добре. Всички, които имат пряка роднина с рак на стомаха, брат, сестра, майка, баща, трябва да имат един сигнал при тази увеличаваща честотата си локализация, че веднъж годишно или през 2 години трябва да провеждат гастроскопия. Това изследване, което в миналото беше много неприятно, с апарат, с който се оглежда стомаха. Сега пациентите спят около 15 минути с една кратка упойка, а също така апаратите вече са много модерни, много софистицирани. Те са тънки буквално колкото сламка и дори след събуждане няма неприятното дразнене и усещания, които при по-старите апарати имаше като налични. По-добре направете това, за да се хване в най-ранен стадий болестта и да бъде изкоренена, отколкото тя да даде своите късни симптоми.